Време е да вземем глътка въздух от горещите политически събития и дори от войната в Украйна, заедно с професор Георги Рачев. Неговите минути започват сега. Професоре, добро утро. Добро утро. И времето малко е нетипично за сезона и трябва да кажем, поне март до момента се очертава като един от най-студените в последните години. До тук наистина е в топ 3 от най-студените март месец, откакто се водят метеорологични наблюдения, но във вторник обещахме с Натали да има едно затопляне от 24-25 и това затопляне, нощните обновления го дадоха още по-съществено и след малко ще го видим. Значи почти е абсолютно сигурно. Разказвайте тук да ориентираме хората. Това са два големи антициклона, Петър и Оливър. В източната периферия на Оливър нахлува студен въздух, който днеска, утре и в неделя ще господства над Балканския полуостров. Она ще бъде студено, а в южните ни съседи ще превалява дъжд и сняг. Тази зима видяха доста сняг. Особено в Турция. Особено в Турция. Там се стигна и до стрелба при бой с снежни топки в Истанбул. Явно, че страстите са се разгорещили. Оливър и Петър, тъй изглеждат така нещата. Целият континент е във високо атмосферно налягане и това е в понеделник. Понеделник вече те са се обединили. Ние се намираме в една друга периферия на този голям антициклон, който ще отслабва и ще започне западен пренос. Сряда ще бъде последният хладен ден в целия март месец. След това ще започне едно доста взривно затопляне, като за събота и за неделя, следващата събота и неделя, се очертава температури 17-18 в южните райони и 20 градуса. Както спомена една дама вчера, то беше зима-зима, ама вика толкова продължително, дойде ми до гуша. Мисля, че свърши. Не, че няма да има пак застудяване, не, че няма да има пак валежи, но общо взето с това студено време се разделяме. Чакани от следващата неделя едно много хубаво и топло време. Спомням си при последната наша среща как Европа тотално беше обърната и всичко беше в така графата аномалия. Защото да, на север Скандинавието беше студено, а на юг беше топло, а на юг беше студено. Да видим сега българските градове. Русе, хубавия Дунавски град, ето. За това говориме. 23-24, когато става пречупването на времето, минималните температури, които са отрицателни и то от порядъка събота и неделя, минус 5-6 градуса и с така незавидни високи температури, максимални температури 3-5-6 градуса. От сряда започва това затопляне в Русе и продължава доста успешно практически до края на месеца. Тук в вторник и сряда има възможност за слаби валежи, които в Северна България ще бъдат доста символични и няма да имат съществен стопанско значение. Слънцата са закачени, както обичате да казвате. Да, закача се слънцето, слънчеви дни, защото слънцето води от човека най-доброто, на което той е способен. Няма как. Ние сме плътно свързани с слънчо и без него просто сме загубени. И следващия град, който съм подбрал, това е Бургас. Един поглед и към морето. След няколко месеца ще го гледаме със едно... Ранните туристи. Ранните туристи. Тогава вече няма да е чак толкова студено. Вижда се този вторник, за който говориме, евентуално преваляванията в вторник, след което започва този поврат на времето. И 12-13 градуса при температура в морската вода от 5 градуса. Съвсем хубаво и топло време. Отново ще преобладава слънцето. Дори в Бургас, събота и неделя може да очакваме температури малко под 0 градуса, което не е много типично за сезона и за района. Да, и сега поглед от морето. Предполагам, че на високо ще се качим. Боровец. Ще продължи ли сезона там и колко очаквате да продължи зимния сезон? Обещах до Велик ден да има ски. А така, както върват нещата, ако не е толкова взривно затоплено, а то няма да бъде в най-високите части на планината, може последно пускане, последен шус и след Великден. Ниски сутрешни температури,
отново до 23-ти, до вторник, сряда, след което вече е едно много по-топло време. Отрицателни ледени дни от днес до понеделни включително. Отново трупа снежец, макар и по-малко и по-малко. Горе е пълно с сняг. Отдавна не сме имали толкова консолидирана, здрава и дебела снежна покривка. А това е карта, която ни показва преноса на сахарски пясък, който в България сме го виждали. Обаче мен ме изненада, че стигна и покри почти една немалка част от стария континент и Западна Европа. Ами, над Източна Европа преноса е от север на юг. Натиска този, как да кажа, Сахара е натиска, в резултат на което винаги е една кобилица европейския континент. Когато имаме спускане на студен въздух над Източна Европа, топъл въздух от Сахара се изнася. Това е вторника. Вторника, когато нещата бяха брутални в Испания, в Португалия и в една голяма част, западната част на Франция. След това този така доста... В високите части на Алпите, в някои курорти, снега беше покрит с една тънка, жълтеникаво, кафеникава ивица. Все едно, че беше изригнал вулкан. Толкова сериозно беше това запрашаване. Следващите дни в сряда имаше и още един поток през Италия. И България остана в крайчица, в периферията. Закачи малко западната част. Западната част на България. Няма нищо. Вече този прах от мина. Така че автомивките печелят в този момент, защото доста от колите в Западна Европа са отвратително мръсни. Те трябва да почистят и площади. Видях метростанции, всичко беше покрито наистина с фин слой прах. Не толкова обаче спокойно изглежда на другия край на света, Япония. Това е една земетръсна зона, само че това, което се повтаря, Фукушима отново е епицентъра на много силно земетресение. Да, земетресението дори има малки спорове колко е дълбоко от това земетресение, което стана. Едните съобщения са за 25 км, другите съобщения са за 40 км, където е хипоцентъра, където е наистина действителното земетресение. Важното е, че е в този район. И защо е толкова важно? Има загинали, доколкото разбрах, 4 човека и повече от 100 са ранени, но се връщам 11 години назад, 11 март, когато стана голямото земетресение, 8,9, по други показатели е 9. Това е най-силното земетресение в Япония, откакто въобще се водят наблюдения. Има загинали и ранени. Ние във вчерашния ден разказахме за него. Професоре, благодаря ви. Настъпва, трябва да кажем, след 2 дни астрономическата пролет. Надяваме се и температурите и обещанията, които направихте, да се сбъднат. Тази сутрин продължава с горещите политически коментари около задържането на Бойко Борисов. Останете с нас.